Здравейте! Вие гледате Обективно, предаването, в което и през новия сезон продължаваме да следим най-горещите актуални теми. Ще гостуват най-важните и интересни събеседници, които имат отношение по тях. През последните седмици станахме свидетели на няколко политически събития. Първото от тях бе обявяването в Пловдив, че редиците на СДС напускат 300 членове от партията от град Пловдив и областта. Последва учредяване на нова партия от бившия втори в ГЕРБ Цветан Цветанов. Не закъсня и реакцията на лидера на СДС Румен Христов, който опроверга информацията, че членовете, които напускат СДС, са 300. Всъщност той посочи, че са не повече от около 20 души. По темата поканихме да гостува заместник-председателя на СДС на национално ниво, доктор Емил Кабаеванов, който е кмет на община Карлово, за което, разбира се, веднага казвам благодаря, тъй като политическите събития, наред с обществените дела, напоследък прави впечатление, че вървят ръка за ръка. Определено, здравейте, определено е така. Политическата обстановка е гореща. Сезона, въпреки че влизаме в есента, вероятно ще става се по-горещ. И то има логическа свързано с всички събития, които започнаха през месец май, юни, юли, август, протести, 80 днеска, 85-ти ден, ако не се лъжа. На приливи, отливи, това са, според мен, причините са в натрупани през годините напрежения. По линия на и на десница, и на левица, по линия на това, че когато управляваш по-дълго, това се го казваме на колегите от ГЕРБ, с които се познаваме и си говорим, като управляваш по-дълго, съответно трупаш повече негативи. Въжи за всички видови власти, но сега, както се казва, на прицел на мушките са тези, които управляват държавата. Обстановката е предизборна, гореща и всякакви преструктурирания на политическите партии, участие на политическото пространство като цяло, са нещо, което не трябва да ни учудва. Видяхме обаче съвсем през последните дни лица, които са от Карлово и Сопот и категорично заявиха новата си политическа пристрастност към партията на господин Цветан Цветанов, говоря за Георги Пилев и двама служители, бивши служители, да, разбрах, от общинска администрация. Да. Това ли са всъщност хората, които до този момент са се обозначили, че напускат редиците на СДС в региона? Вероятно още няколко, но тези, които са се обозначили при нас, са тези, които казахте. Виждам и още хора, които не са били в СДС, които са покрай областния председател господин Теодор Шолеков. Нормално е, като се образува, създава една партия, ти си търсиш хора, които да бъдат край тебе, твой екип създаваш. Отлив от Съюза на демократичните сили към партията на господин Цветанов няма. Това мога да го кажа съвсем така отговорно. Последните ми разговори преди няколко дена с председателя на организацията в Калояново, знаете, че там има кмет от СДС, и с председателя на Общинския съвет, който също е от СДС, че те категорично никога не са и мислили да бъдат другаде, освен в Съюза на демократичните сили. А преди няколко часа имах разговор с двама от тримата общински съветници от листата на СДС в Сопот, които ми заявиха, че те също никога не са мислили и няма да отидат другаде, а ще се останат в Съюза на демократичните сили. Така че явно това е било търсене някакъв медиен ефект, с 300 човека напускат, вероятно с 7, 8 до 10. Ние не можем да спираме и няма да спираме никой, който е решил да отиде на друго място. Ако позволите, връща малко назад лентата, тъй като местните избори в края на миналата година се проведоха, но правеше впечатление с господин Георги Пилев, убеждавахте избирателите защо трябва да подкрепят кандидатите за кметове, съответно за общински съветници, да, от коалицията СДС ГЕРБ. Няма как да не поставя този въпрос, тъй като той беше сред първите, който се обозначи и заяви своята категорична подкрепа и застана отдясно на Цветан Цветанов, новия политически проект. Това е личен избор. Аз се занимавам по-дълго време с политика и знам, че човек трябва да има устойчиви, трайни политически убеждения. Да се прехвърля от партия в партия,
защото отновата очаква, че чрез нея ще стане, примерно, народен представител или кмет, или какъвто и да е друг, нито според мен е политически морално, пък и българските граждани не гледат с добро око на това. Тъй, че това е негов избор. Аз съм бил искрен тогава, искрен съм и сега. Трябва да попитате него кога е бил искрен. Имахте ли принципни различия по отношение не само на господин Пилев, а и други членове в изпълнителното ръководство на СДС относно взимане на решения? Тоест, не. Там, където не сте... Идеологически спорове не е имало. И да имало, те са били съвсем малки по незначителни теми. Основният проблем, според мен, е, че тези няколко човека, които станаха част от проекта на господин Цветанов, вероятно не виждат своята политическа кариера и проекция в редовете на СДС. Щом така са решили, няма да ги спираме. Като ние искаме да е, при нас да са хора съзнателни, отговорни и такива, които имат наистина идеологически предпочитания към дясно, дясно център, към ориентацията на България европейска и евроатлантическа, т.е. да застават за ценности, а не зад, само за евентуално така гонене на някаква политическа кариера, макар че за младия човек е нормално да търси политическа реализация. Но прескачайки от партия в партия, съм сигурен, че няма да я постигне. Възможно ли учредяването на новата партия в лицето на нейния лидер господин Цветанов да означава, че Борисов или ГЕРБ иска да налее, така да се каже, партийна кръв на Цветанов? Не мисля, следейки позициите на Цветанов, позициите на Борисов, това, което според мен ще направи този проект, е да вземе част от периферните гласове на ГЕРБ, не от ядрото, и дотолкова, доколкото да намали потенциала или потенциалните гласоподаватели на ГЕРБ, но това няма да е достатъчно на този проект да бъде част от следващия български парламент. Ясно, малко че... сложно се изразиха, ама... Аз мисля, че нашите зрители не са за подценяване и те прекрасно ви разбират. Не, че сложно искам да кажа, че не мисля, може да греша, времето ще покаже, че е господин мнение, Цветанов, въпреки, въпреки качествата му на организатор и това, че той вършеше, така да се каже, черната работа в ГЕРБ през последните години, това няма да е достатъчно неговия проект да влезе самостоятелно като политическа формация в парламента. Няма да може да прескочи 4% бариера. Това е реална картина към момента, защото все пак виждаме, че и много други политически играчи, също така, като казвам, играчи, има предвид техните лидери с последователите им, разбира се, като Да, България, партията на Слави Трифонов. Виждаме, че все повече вече се дават шансове и то равнопоставени, изравнени сили, така ли или не. Въпрос на социология. Тази сутрин гледах отново социология, изравнение и позиции на двете големи, след това партията на Трифонов, след това ДПС и Да, България почти на една плоскост. Виждаме вече колко дни има протести в страната. Ясно е, че дори вече беше дадена заявка между ръководството на СДС и ГЕРБ да продължи това партньорство и в бъдеще, но няма как да не ви попитам, какво е вашето мнение за протестите, които продължават? Смятате ли, че към днешна дата вече има смисъл от тях? Винаги има смисъл от протест, който е в рамките на закона. Сега ще кажа нещо друго, че аз съм участвал във всички протести. В момента обаче кметовете и представителите на местната власт искаме да стоим на една равна отдалеченост, защото когато има политически сътресения в централната изпълнителна власт, в парламент, изобщо в обществено-политическия живот, единствената стабилна власт е местната власт. Разбирате, в момента и при нас понякога има сътресения, но те ни обхващат целият спектър на всички общини в България. Та, смисъл да се протестира има винаги, ако се протестира за нещо, което е възможно да по някакъв проблем, то протест е заради проблем. Натрупан, виждате, слушаме, ако има реална възможност този проблем да бъде решен. Един от проблемите, които аз ще спомена, и Съюза на демократичните сили го е така изразявал в свои тези още преди 5-6 години, това е, че наистина се налага да се промени конституцията. Не нова конституция,
а да се промени конституцията в този вид, приета 91-а година с поправките по нея. Това може да стане от обикновено народно събрание, може да стане от Велико народно събрание. Нашата теза е за Велико народно събрание, тъй като ние искаме да се въведе в конституцията института на двукамерния парламент. Долна камера, по-малка, примерно 110 човека, и горна камера или сенат, както някъде е известен. Франция, примерно, има такава парламентарна система, Съединените щати и други държави. Примерно 40 човека, които да са сенатори. Когато имаш двукамерен парламент, се намалява изключително много възможността да се прави калпаво законодателство. Да го кажем, много е така ясно да го кажа. И лобистки закони. Защото, минавайки през, вие виждате, Съединените щати, Конгреса приел, Сената отхвърлил. И други много примери. Двукамерен парламент. Този двукамерен парламент, освен по-голяма компетентност, ще в законотворчеството ще представлява равномерно цяла България. В Сената сенаторите ще бъдат избирани мажоритарно, и то във всеки, ако правим, че са 31 многомандатни избирателни района, примерно, ако са по двама мажоритарно избрани сенатори, значи става 66. Примерно, а 120 по пропорционални листи. Имаме възможност да съчетаем мажоритарния избор и пропорционалния избор. Трябва да се реши много ясно въпроса, свързан с съдебната власт. Има три гледни точки. Едни ти казват прокуратурата вън от съдебната система. Друга част от тезите се обединяват около това прокуратурата да остане в съдебната система, но да има по-голяма възможност за парламентарен и обществен контрол върху нейната работа. Сега има ли такъв? Вашите впечатления? Опитваме ли се да... Сега парламента може да го прави и гражданите чрез протестите. Това е единствения законов начин. Да, да. Затова ние не сме заклеймили протестите, нито аз, нито председателя, нито някой друг. Дори да имаме различия, протести, проведени в рамките на закона, са протести и действия, които показват, че имаме живо гражданско съзнание и общество. Има ли според вас социална и политическа криза в България в момента? Политическа, да. Не мога да кажа колко дълбока има. Социална все още не. Дали ще има социална криза, зависи от това как ще преживеем зимата. Смисъл. Здравната част на кризата е икономическата. Социална все още няма. Има обаче една много тревожна, дълбока демографска криза. Ето по демографската криза, последните правителства, те са три на ГЕРБ, Орешарски и тройната коалиция след Симеон Сакскобургготски с министър-председател Станишев, не намериха адекватно решение. Напротив, ние се обезлюдяваме. Карлово, 81-а година, 44 000, в момента по регистрации 25-6, но реално живеят сигурно 20-21 000. Ами, Сопот 10-11 тогава, сега вероятно 5-6. Калофер тогава 5-6, сега 2-7-800. Решение на този много сериозен проблем няма. И то е най-тревожно. Да, тревожен, ние нямаме работна ръка, капацитет, умове изтичат. Изобщо, когато най-работливите отиват да търсят своето бъдеще в Европа, ние оставаме без хората, които са основният двигател на една държава, една нация, и в икономиката, и в образованието, ако щете, и в репродукцията на нацията. Всяко българско семейство трябва да има 3 деца, за да може нацията ни да се развива и да устоява в времето, дори и при здравни кризи. Така че ето на този въпрос решение няма. Ще задам въпроси, разбира се, да, предвид на обстановката, в която се намираме, и вече започват и редовните брифинги отново, които да информират обществото за това. Има ли тенденция, каква е тенденцията с заболеваемостта от гледна точка на коронавирус? Лечава се. За съжаление, вие оптимист ли сте, че нашия регион отново ще остане в така, говоря за Карлово и Сопот? Да, нали? Нашия регион, аз винаги го възприемам като Карлово и Сопот. Защото тя е тройка към днешна дата. Винаги
възприемам Карлово и Сопот, независимо, че са две административни единици общини, хората тук са толкова свързани, че те не разсъждават много различно, но аз съм от Карловска община или от Сопотска. Успяхме през пролета да останем в страни от бурните събития, свързани с коронавируса, с по-малко заразени, по-малко болни, по-малко носители. Това, което зависи от нас в системата на образованието, военните виждам, че много добре се справят. Администрацията сме много внимателни. Дори да има най-малкото съмнение, веднага служители излиза в домашен отпуск първоначално. Правим PCR тестове и ако има нужда, карантинираме. Надявам се да не сме често споменавани на брифингите. Болницата и тя успява да се справя. Най-големият проблем на болници като нашата, пък и на българското здравеопазване като цяло, не е финансово, защото сега болницата е финансово стабилна. Кадровия проблем. Нямаме достатъчно специалисти. Дори да имаме 50 легла, перфектно обзаведени, оборудвани, откъде екипи, които да работят. Това не е най-големия проблем. Мисля, че тук Министерството на здравеопазването е длъжник и Лекарския съюз. Има няколко неща, които могат да се направят. На първо място да се отвори широко възможността на младите лекари да специализират. Защото една от причините, поради която бягат чужбина, че те не могат да специализират в България по желаните специалности. На второ място да се увеличат гарантираните основни заплати. Един млад лекар, започвайки с 1200 лева тук, а започвайки примерно с 4000 евро в Германия, да кажем, той ще предпочете там, където може да се реализира. А другото, което може да се направи е с Министерство на здравеопазването, ние, както правихме с отбраната, да дадем терени или заедно да направим примерно 10 апартамента в Карлово за гарсонери, за млади специалисти. Всичко това ще ги привлече. Това са мерки, които в криза, в здравна криза, не трябва да се чака, да се умува много народно събрание. Решава се, заедно с общините, Министерството почва да работи. По-голямата част от общините, ние сме около 60, където има общински болници, ще реагираме. Ние сме заинтересовани в това, обаче сами казахте, не може да се оправим. Казахте, че ще реагирате, но все пак казахте и, че сме в една пресрочна обстановка. Дали това ще бъде тема на дневен ред в сегашното управление или... Вижте, аз не мисля, че е фатално каквото и да стане. Вероятно, изборите ще бъдат редовни, но дори и да са предсрочни, дори и да има служебно или експертно правителство, закона и конституцията са категорично. Всяко правителство, независимо дали е служебно или експертно или редовно, то има пълни правомощия. Някой казва, но като има служебно правителство, катастрофа. Не, няма парламент. Не е вярно. Парламент продължава да действа до избирането и заклеването на следващия парламент, както с общинските съвети. Ако е наложително, парламент ще бъде свикан. Тоест, и не е фатално по отношение на бюджета. Да, по-трудно е, но не е фатално. Така че, нека тези, които ни управляват, независимо дали редовни, служебни или експертни правителства, на първо място това да се вземат хора, които познават системите, които управляват. Да са наясно с проблемите на тези системи и да мислят повече за общественото, отколкото за личното. Аз мисля, че новия министър на здравеопазването, ето давам пример, лекар от кариерата, директор от кариерата, се справя добре. Каква е вашата визия? Наистина, още два бързи политически въпроси. Преминаваме към един също съществен обществен, с което вървим към финал. Каква е вашата визия за участие на следващите парламентарни избори? Казахте, ако са пресрочни, вероятно редовни, но има ли вече конкретна заявка СДС и визия с кои други политически партии, освен с ГЕРБ? Да. Може да се коалирате? Обсъждат ли се кандидати за народни представители от Пловдивска област? Конкретно питам, защото ни гледат повече от хората. Разбира се, въпросът е много логичен. Първо, в личен план да кажа, че аз съм получил доверието на моите съграждани и нямам никакво намерение да се пускам в парламентарни избори. Така, това да е ясно, защото още някъде... От сега направите категорична заявка. Мисля, че не, за да не свържат участието... Не е морално една година от мандат, ако е примерно си в четвърта последна година и ти остават 6 месеца и трябва да решаваш, може би тогава е оправдано. Сега не.
Ние гласувахме Националния изпълнителен съвет, което е оперативното ръководство на партията, правомощие на председателя господин Румен Христов да води преговори с ГЕРБ, с които имаме сключено партньорство за местните избори. Да го продължим, да видим дали е възможно и дали те желаят да го продължим за парламентарните. На 10 октомври в Русе имаме Национален съвет, а тогава ще бъде представено проекто споразумението, ние ще го одобрим и то тогава ще стане споразумение. Вероятно ще се явим заедно. Естествено, като по-малки партньори, ще искаме СДС в общите листи да има свои кандидати, за да имаме и народни представители. Вероятно, към коалицията ще се присъединят едни от земеделците, вероятно ръководени от госпожа Ставрева. Още има заявка на Българския демократичен форум и други, но това ще стане ясно. Така че ние сме вече наистина в предизборна обстановка. Сега някой може да каже, ама вие защо отивате с ГЕРБ, виждате какви са протестите. Тоест няма ли... Да, логичен въпрос, защото това до някъде носи негативи. Да, безспорно да си партньор и да отидеш заедно на едни избори с партия, която е управлявала до изборите и е управлявала няколко мандата, има и своите негативи. Но ние никога в СДС не сме разсъждавали конюнктурно. Ние търсим политически хоризонт следващите поне 10-15 години. Логично е ти да търсиш партньори от семейството, на което си член, Европейската народна партия. Другите в Европейската народна партия са ДСБ и България на гражданите. За България на гражданите в момента не говорим. Те явно правят някаква центристски формат с Майя Манолова. Така са решили, няма лошо. И с Татяна Дончева, ако не се лъжа. С ДСБ няколко години водим преговори. Убеждаваме се как сме най-близки идейно едни с други. И винаги по някаква причина, която те изтъкват, до сега не сме правили такава коалиция. И за тези избори не е реално да се очаква ние да се коалираме с тях. Петър Москов, може би той ще иска да се присъедини и той към коалицията около ГЕРБ. Няма по-логичен избор за нас, за Съюза на демократичните сили, освен да бъдем с ГЕРБ. С нашите си виждания, с различията, които имаме с ГЕРБ. Нормално е. Но иначе другото би изглеждало конюнктурно. Има и още един вариант. Да излезем сами. В момента ние нямаме тази сила и готовност, за да можем сами да се преборим и да бъдем част от следващия парламент. За нас политически логично и реално е, без да отстъпваме от нашите идеи, е да бъдем представени в следващия парламент с народни представители от Съюза на демократичните сили, като част от общи листи с ГЕРБ. И тъй като споменахте и Станише в вашата теза до момента, и Татяна Дончева, и Майя Манолова, хора се свързани с така левите убеждения, няма как да не ви попитаме какъв е вашия коментар и какво смятате това, което буквално вчера и онзи ден на БСП, шестима депутати напуснаха парламентарната група на БСП, веднага председателя Корнелия Нинова ги призова да напуснат и парламента. Смятате ли, че това не е поредното преструктуриране на пластовете в политиката? Преди 10 години БСП изглеждаше най-монолитната партия в България. СДС беше най-много даващата кръв на други новосъздадени партии. Софиянски, Бакърджиев, Синьо, Единство, да не продължавата, НДСВ, ГЕРБ и така, защото и част от симпатизантите и членовете на ГЕРБ са хора, които са били в СДС. В НДСВ също. В момента обаче БСП явно пак ще бъда съвсем искрен, според мен очертаващото се евентуално участие на БСП в следващото управление, под коалиционна форма, разбира се, предизвиква и тези напрежения в БСП. Кой е близко до лидера и новото ръководство, кой не е близко до тях, евентуално дали тая му близо ще се възпроизведе в участие с властови позиции. Това е една от причините. Другата причина е, че според мен явно и в БСП, аз не познавам вътрешните процеси толкова добре, през тези години са протичали процеси, които ето довеждат до нормално създаване на фракции. Едната част, да ги наречем така по-опитните,
не трябва да подценяваме и хората с бизнес в БСП, защото тези хора, които се отделят, голямата си част от тях имат собствен бизнес. Собствен то не бизнес, е малък. Така, да. Те се отделят. А не смятам, че това ще отслаби кой знае колко БСП. БСП има един сериозен проблем. В момента социолозите казват така. Те го казват, не аз. Но им вярвам, защото го чувам от две социологически агенции. Процентите на ГЕРБ и БСП се изравняват не защото БСП качва, а защото ГЕРБ пада. БСП от години не могат да качат проценти, т.е. да получат обществено доверие такова, че да се върнат в годините назад, когато можеха да претендират да управляват и то с големи мнозинства. Те могат да се надяват сега, за да бъдат част от следващото управление, тип коалиционен. Вижте колко се разговорихме и за БСП, аз си не сега. Като цяло, да, аз съм ви поканила в качеството на заместен председател на Съюза на демократичните сили на партия, така че наистина един така интересен прочит на нещата от вашата гледна точка. Но ако позволите, тъй като предстои една много важна дата и нека така и да завършим нашия разговор, напреднахме във времето, да бъде честван рождената дата на един изключително важна личност за Карлово. Как ще бъде отбелязана? Доколкото знаем, утре ще има някакви събития. Да. Така че нека да кажем за нашите зрители, за да и така да завършим. Карлово има лица, които са нещо като много бледо звучи да кажа лик, визитна картичка. Емблематични личности, които толкова свързани с Карлово и са допринесли толкова за България, че почти няма български градове, които да се похвалят с това. Говорим за Евлогия Георгиев. 3 октомври. Ще го отбележим сравнително скромно в условията на пандемия. Няма да връчваме тази година. Като казвам връчваме, ние го правим заедно с ротарианците. Мога с да кажа от тях на име. Да. Заради коронавирус пандемията няма да правим връчване награди с церемония, но ще положим цветя и венци на пред родната къща на братите, на техния паметник. Ще видите и поздравления към карловци от ректора на Софийския университет, професор Герджиков. Има 4 личности във филма за Иван Грозев, които са споменати накрая. Филма за Иван Грозев е създаден от Българска търговска промишлена палата и ще имаме скоро възможност да го видим на премиера в Карлово. Това са Апостола на първи, с неговата светлина, с неговия ореол на първо място. След него Евлогий Георгиев, след него Иван Евстатиев Гешов и Иван Грозев. Това са личности, които са гордо за всеки град и за всеки народ. Ето голямата отговорност, която винаги стои пред нас и за която никога не трябва да забравя. Да, благодаря много за този разговор. Надявам се, че сме били интересни и полезни на нашите зрители и читатели. Гост в новия сезон на Обективно бе заместник-председателя на СДС доктор Милка Байванов и кмет на община Карлово, за което още веднъж благодаря за това участие. А вие, уважаеми зрители, не пропускайте да се информирате за най-важните и актуални събития по телевизия Карлово през ТВ и в нашия сайт. Очакваме вашите предложения за теми в предаването и във Facebook страницата ни. До нови срещи!